По традиция, родственици на войници били се срещу хитлеризма по време на Втората световна война отдават почет, носейки техните портрети. Професионално трябваше да хвана участник в похода, да разкаже за негов близък. И тъй като човек е най-близък на себе си, реших да разкаже за моя дядо, който също е участник в тази война, а най-скъпия му спомен от нея е куршум в левия крак, получен някъде по сръбските чукари. И след смъртта му той остана там. Поклон пред тебе, дядо. Дарья Бондарева е от Украина и е дошла да почете паметта на своя прадядо, загинал още в началото на войната в Западна Украина. Казвам се Дарья Бондарева. Аз съм от Украина, от Запорожка област. Днеска за първи път излизам на парада с прадядо ми, който се казва Носаченко Павел Дмитриевич. Е бил участник на Велика отечествена война. 41-а година го призоваха на фронт. И същата 41-а година получиха извещение такова, че е пропал, изчезнал без вест. И сме се чудили, нали, т.е. неговите роднини, какво се случва с него през всички тези години. И 43-та година пак получиха едно извещение, че е загинал на фронта, така че, за съжаление, много малко като цяло е известно за негов воински път. Знам, че като редник е бил естествено призован. Останалата информация, за съжаление, не ми е известна. Не е ясно къде се е бил, къде е загинал. Загинал е в Западна Украина, доколкото знам, а е тръгнал с войските, нали, от източната, от Запорожка област. Не е забравен. Не е забравен. Със сигурност, поне в нашите сърца, на правнуците, със сигурност аз много се гордея с това. Аз искам да честитя на всички украинци, руснаци, българи, на всички, които помнят тези велики времена. Никога да не забравяте, да знаете, че това е нашата история. Честита велика победа на всички. Благодаря ви. Безсмъртният полк за първи път минава през руския град Томск през 2012 година. А днес, в стотици градове на държави участнички във Втората световна война, признателните наследници почитат саможертвата на своите близки.